Дами и господа, това е Ник Сега, инструктора по сварга йога от Бургас. Господин Сега, покажете ни. Фундамента на практиката е вибрираме силно с краката, за да активираме енергията чи и напомпваме. Започваме да гоним злите сили първо вляво. Чунга, чанга, чунга, чанга, чунга, чанга. Бум! Всички са отляво изгонени, сега отдясно. Чунга, чанга, чунга, чанга, чунга, чанга, чунга, чанга. Бум! И сега да поясним. Първо основно нещо. Вибрация с краката за активация на енергията чи. Второ, хващаме от енергийния център и избутваме на така. Това е едновременно. Так, так и вълшебната дума. Чунга, чанга, чунга, чанга, накрая бум! Казваме да бъде край. Господин Сега, има въпрос от наш зрител. Въпросът е как да заживеем в паралелна реалност, без да ни помислят за луди. Паралелната реалност съществува вътре в нас. Така че ние вътрешно можем да приемем живота по един друг различен начин, а външно да се държим като нормални. Вие осъществявали ли сте контакт с извънземни? Аз идвам от цивилизацията Хикс 385 и контакта ми е постоянен. Колко струва един сеанс по йога просветление? Може би целият ви живот. А става ли се лесно богат с йога? С йога може да станеш ултимилиардер, но на духовно ниво. Има ли други сварга йоги в Бургас? Не, в България няма. Аз съм единственият. За да избегнем ранната смърт преди 140 годишна възраст, господин сварга йогата Ник Сега предлага да минем от всеядене към веганство и суровоядство. Най-доброто е ликвестството. Да пием сокови от живи храни. Водорасли, портокали. В една от вашите практики Така. препоръчвате, човек трябва да яде по 8 маслини на ден, за да доживее до 108 години. Правильно. Вярно ли е? 8 маслини на ден за 108 години. А господине, вие на колко години сте? Почти 60 без малко. А прилича на 32. Нали? Толкова му е къла. Сега господин Ник Сега ще ни покаже упражнението умрялата хлебарка. Лягаме на земята. Да. Дигаме краката и ръцете и започваме мощна вибрация. Ето така, например. Хоп! Хоп! От време на време. Хоп! И от време на време. Чу! Ча! Чунга, чанга, чу! Чу! Ча! Чунга, чанга, чу! Еха! Хоп! Хоп! Лягаме, просваме се на земята и се наслаждаваме. Как се чувствате в момента? Като в космоса. От колко време я практикувате тази практика? 4 години вече, всеки ден редовно. Подмладява ли? Направо. То се вижда. Да, личи си. Браво, господине! Дами и господа,